И докато Лорина нямаше с кого да сподели щастието си, 8-годишната Ралица се радваше на пълната подкрепа на своята майка. Моята майка е най-добрата майка на света. Аз обичам най-много да ми казва и когато ми прегръща, че ме обича. И понякога дори се правим игричка, тя ми казва, че ме обича повече. Аз казвам, не, аз те обичам повече. Най-хубавото за една майка е да види резултатите от труда на своето дете, да го види на сцената успяло. Аз искам да изляза на голямата сцена и да пея, защото тогава мама и тя ще бъде щастлива, защото тя го заслужава. Да ги разбиш. Здравей! Здравица! Браво! Браво! Здрасти! Здравейте! Какво ще ни изпееш? Summer time. Я виж ти. Айде, изпей. Summer time and the living is easy. Fish are jumping and the cotton is high. Oh, your daddy is rich and your mind is good looking. So hush, little baby, don't you cry. Браво е върха. Супер. Друга песен имаш ли? Искаш още нещо да изпееш? Ми да, влюбения джаз. Добре. Чувам стъпки в падналия мрак. В часовете късни сърцето ще се пръсне. Барабана ме преследва пак. Сутрин още с първите лъчи контрабаса почва да звучи. Аз съм вече будна от музиката чудна. Ах, любов, любов не ме мъчи. Може би вината е у мен самата, че съм си красива, палава и жива и навярно доста талантлива. Боже мой, какво направих аз? Ах, защо постъпих този джаз? Палава и жива, разбиха с колектива и виновната съм аз. Страхотно. Не, истина, право. Ти си страшна, бе. Ами, виж сега, Ралица. Моето дете, ти си много мъничка, на 8 годинки си. Не можем как да те класираме, моето дете, а много бихме искали. Ти си най-добрата. Защото си страхотна просто. Много си мъничка. Аз ви трябва всички да стиснем ръката. Абсолютно. Според мен трябва да й дадем едно за спомен. За спомен. Да го подпишем за спомен. Ти трябва пак да се явиш като пораснеш, ти се спечеш, ти ще ги убиеш всичките. Браво, абе, как заби това дете? Ти сега разстрои ли се? Но ти проси малката, с двените пускане на бред. Как може, трябва да си горда?